Имало едно време един могъщ дракон, който защитавал докъдето погледът ти стигне, докато зло не превзело сърцето му. Сега оборудван с армия от маймуни нинджи, той се подготвя да разруши долината. Мъдра и благородна панда се обърна за помощ към боговете на кунг-фу. Какво е това? Бебе панда? Това не е панда! И така се появи с кунг-фу! Можеш да видиш легендарните му битки само по Cartoon Network. Единствено по Cartoon Network. Би било мъдро от твоя страна да гледаш младия чирак кунг-фу. Господин директор, сър! Какво има, маймунски? Приеми промените! Ами просто, заобичахме новите си униформи! Така ли мислиш, а? Свобода! Хайде, Уинзоро, питай ти! Какво мислиш сега? О, да! Чудесно, а? Да! Тотална диващина! Какво е нужно, за да бъдеш Батман? Стил. Да не говорим, че Батман не ходи гол. Умение. Това за мен ли беше? Тайно убежище. Това тук. Това дърво. Супер приятели. Батман. Но кой е той? Или справедливи обруци. Разберете в новите епизоди на Батман, Дръзки и смели, от понеделник от 19:30 по Cartoon Network. Реклама. На Бентен. Следва Бентен утре извънземен. Само по Cartoon Network. Сагата Star Wars продължава след малко, затова не ставайте. Ще има много битки с светлинни мечове, които трябва да видите. Останете за Star Wars войните на клонираните само по Cartoon Network.
очи. Загадъчно извънземно търси отмъщение. Неговата цел – Бен Теннисън. Отмъщението е море. Няма къде да избягаш. Доведете го или трансвам. Нито къде да се скриеш. Имам лошо предчувствие за това. Времето изтича. Бен Тен, унищожителят на извънземни. Премиера на Cartoon Network Кино. Следващата събота от 9 часа. Само по Cartoon Network. Посети cartoonnetwork.bg, за да създадеш и спечелиш свой Бен Тен плакат. Реклама. Реклама. Ученици, нека оползотворим добре този час. Така че пригответе се и начало. Колко ще продължи този вой? Цял ден! Ще се размажем! Той е само на 11, но той знае как да е на върха. По Cartoon Network следва Анджело е върхът. Реклама. Дано сте гладни. След малко следва още един вкусен епизод на Чаудър. Само тук, по Cartoon Network. Някой от учителите ви казват ли спри с маймунджулъците? Е, учителите на Адам Лъв не го правят. Това се изисква от него, за да се впише. Следва най-добрия ми приятел е маймуна, само по Cartoon Network. Продължителният контакт с токсични отпадъци може да има пагубни странични ефекти, особено на острови. В това число извънредна ярост, болка, миризми и голота. Правите по-привлекателна стръв. И най-плашещото, желанието да спечелиш $1,000,000 с цената на всичко. Дали някой ще оцелее с такива симптоми? Разберете това в продължението на пълна драма Отмъщението на острова. Нови епизоди днес от 18.30 по Cartoon Network. Реклама. Реклама. Глупци са тези, дръзнали да се съревновават с майсторите от Cartoon Network, защото те са непогрешими и непобедими. Нинджа, самурай и дихание на дракон. Cartoon Network казва: смел враг е по-добър от страхлив приятел. Тъй като страхливият приятел сменя канала по време на любимата кунг-фу битка и е неразумен, защото не гледа! Bye.
всичко е възможно във въображението на Елият Хлапето по Cartoon Network. Следва най-известното в света забавното момче-герой и куче-магиосник. Добре, разбирам, че това е доста нетипична категория, но те са страхотни. По Cartoon Network следва Време за приключения.